плакал също. Ама не дай да светиш на очите ми. Така сме се събрали. Само на българче. Ама много за рибата ходихме. Ама Николай не го фана. Днеска празник, но и гъбите режиш ги на три. Отиваш да се ибиш. Тук те много болиш много, майка. От какво боли, господине? От салата! Какво питаш ме? Мене не питаш. Питаш тук салама. Прави. Се баба майката в колата, като идеш до времето. Вятъра вали, вятъра! Като вали вятъра, от всякъде тече на пълци. Вятъра, като завали майко. 6. Ама да не чуят. Това е моето кучиджака. Това е дедюката на Коста. Като на циганите. И аз съм малко като Митко. Мелони имаме. Мелона, ако няма мрежата, играй. Ай, събрали сме се Хасан Българина. Ахмети! Тук те ми намира. Мариан Българина. Такъв българин, че напроси Бога майката. Нямаме и пари нямаме. Живота свърши. Жената и той е гладен. Какво ще го правим, не знам. Па, тук какво има? Не е верно, ние не сме наркомани. То бивши кърви, бивши наркомани, не малото. Магистралата, Бойкото отвърна, не? Малко пари ще изкараме, няма куда изкараме, няма пари да изкараме. Дай ми пари, ама няма пенизи, какво правим? 3 месеца тук на агента бачка кне 120 хиляди. За прибрем за празниците, ама нямам пари за кафе. Ако някой може да каже нещо по въпроса. Тук Ахмет искал да говори. Там в торбата какво имате, господин? Господине, торбата имаме хляб имаме. Обаче не е такъв хляб, такъв огризки от хляб. Не, това е материал. За рибите. Нямаме кой да едем рибите, хора, не учим да майка. Казай чао вече. Чао на всички, лек ден, всичко. За Коледа? Коледа имаме една елха и не знам пари дали ще имаме. Може едно празе на Коледа. Ама всичко зависи от новия дядо Коледа, той е такъв от Азия.